преди няколко дни усетих, че нещата между мен и Алекс не вървят. Отначало си мислех, че е защото баща ми не дава да се виждаме. Но реално Алекс взе да се отдръпва. И като гледах Флаш Рок, разбрах всичко. Той и Никол са влюбени. Истински се обичат. Преди малко поговорих с Алекс. Скъсахме наистина. Правилно решение. За него, за Никол и дори за мен. Интересното е, не се разстроих колкото очаквах. Навярно, защото никога не сме били наистина влюбени. Всъщност, не съм изпитвала към никого това, което изпитват те двамата. Но никога не е късно. Гледайте целият епизод по Disney Channel.